Ево, гледай как. Баш, обеме, брат. Надолу взема. Той вика седи, викам страх, ме. А той там ще ли е? То няма къде. Брат. Аз с мотор съм минавал, съм година. Тук с мотор излизам с 30. Да, няма проблем. Това детска играчка сме. Даже това не е за екстрим за мотор. С една 125. Няма до страната стигна, ако да посреща. Няма се качва. Не колко му повече. Там не е толкова стръмно. Говорим, тук така изглежда. Те иначе я ще му кача. Бати фронтерата. 1.9 TDI Power. Трябва да си оставиш камерата. Изтриши чуките самурая, бе. Снете ми самурая за първо монтаж и помогна за 20 минути са дошли тук, бе. Там е по-добре. Самурая спасен.